Minecraft си крип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от V-Box-а, аз съм Venom961 и сега игра на по-жалка игра от Terraria, бе! Аре, с кое се стартира, бе? Това е Minicraft, най-новата игра на Notch, който е дебел. Това тук е Workbench, дами господи. О, май гад! Играе само с хикс и це. Minicraft, ще ви дам линк си, тя онлайн това. В смисъл, джитка си е в сайт. О, май гад, не мога разбия това, бе. Та идеята е като на Minecraft, само че се гледа отгоре, като Terraria, е малко по-жалка. Та това е новата игра на... новата игра на нощ това, много е жалка, знам. Това е една нещо, което ви препоръчвам. Не чупете дървета, е така. Защото, значи колкото повече енергия имате, толкова повече демидж биете. Така че е по-ефективно да ги цъкат цето, е така. В смисъл да си го нацъквате, а не да помпите, е така. И дам и сюда, идвам след малко. Тук съм. Та играта е много жалка, както казах. Шигам се просто... Абе, не знам, горе-долу готино. Сега да си направим тук луден пик. И луден сворд. Та готиното е, че като цъкнете сега, гледайте. Вижте, като цъкнах хикс и като съм си в инвентара, играта е паузирана и мога да си мина примерно на меч. И това лайно да го убия. Та, има ябълки, които мога, разбира се, да си ги цъкнете така. Взимате си ги и си ги ядете. Абе, де факто като Minecraft, само че 2D и малко по-тъпичка, но това е съвсем нова игра, но че е направена. В смисъл, не знам точно кога е направена, но е доста нова. Добре. Та, аз няма правя епизода, не просто ще направя геймплей, че сега да ви покажа за какво става въпрос играта. Това гледайте само 8-мина на Wooden Sword. И да ги нашивам в газетия. Майк! Това е в шега. Добре, нека пак пробваме. Може би ще този път ще успеем. Дали тук изглежда добро място като шелтър, е. Най-тъпото е, че не мога да се поставяте никакви айтеми, освен честове и такива. Няма ли Underworld, тук трябва да има някакъв. А иначе другия вариант е да си потрошите такова и да си направите. Както сега ще направя. Топ, вече ще успея. Та играта, както казвам, нова едно, че просто е така направо за забавление. Не знам с колко време е правил, но едва ли е много. Та тя е напълно безплатна, няма никакви други. Няма мултиплеер за сега, ама... Да, но на едно, че сигурно ще направя, той всичко мога да направи. Ако искам мога да добави да има и пишки в нея. Но ще ми бъде интересно, ако мога да направя да се строи в нея и така нататък. Ще бъде много интересно. Доколкото знам, с лопата мога да се купая тук сента, не знам за какво върши работа да има. Добре. Сега отиваме в workbench и си правим луден пик. И разбира се го пускаме. Вижте за какъв демидж става въпрос. Вижте сега колко демидж... Оба, това тук е нещастник. Вижте колко демидж набих, сега гледайте колко демидж набих като задържа. Виждате? Проначално набих някакво и после по-малко, така че въобще няма никакъв смисъл от това. Ото тук не мога да се мине екстра. О, мога си направя печка и... А то не е ли едно и също, бе? What the shit? Овън. Окей, слагам си овън. Ето къде се сложа. Оп. Опа. Къде сложи, бе? What the shit? Оп.
памет, ще бутна нагоре. Якото че може да се бутат айтемите на където си искат. Това е... Това пеше ли трябва да... Какво трябва да бъде? О, може да си направя хляб тук, яко. Добре, значи е готино това. Там ще трябва да смене на лутпик. Може би на ябълка трябва да изям. Някакво е. Да вижте, че играта е много готина, като... В смисъл сърчицата... Абе... Ночи я правил. Демек. Значи... Яко. Той според мен прави много добри игри. Мисля, той не набляга на графиката, ми набляга на... На... Това е играта да зариби хората. Мисля... Не е важно играта, каква графика има според мен. Важното е играта да бъде интересна. Примерно... Абе да речем Зелда. Зелда има ли добра графика? Няма добра графика, обаче... Толкова много хора играха преди време, леле. Супер, супер, това просто е легендарна игра според мен. И никой не мога да го отрече, разбира се. Е, моя има някакви пичове, де тогава не се родили, кога е имало Зелда, да, ама... Те от вас, които са поне на 15-16 години, знаят за какво става въпрос. Друго си беше, кога си имаш и Nintendo и си джиткаш Зелда, Супер Марио, ава. А сега не ви карам сега да си теглите CS1 и 6 тук да ми се правите на първата, защото CS знаете... О, ма гъза, какво имаш, ще взех още една печка. Да, не, нищо против CS, но... Бързо умръзва. Това е истината. Пък какво ще те казвате, ако ще те ме псувате. Аре, тъпата печка, гъджа си, бе. Аре! Мри, бе! Не мога да чупаш имата печка, това е някаква шега просто. Добре. Добре, горе-долу е окей, не мога да се излиза, да се влиза, добре. Още камък, да още трябва да събера. И лут, разбира се, и лут трябва да събера сега. Колко камък имам? 7. Сега ще ви покажа между другото повечето неща в оправда. Сега ще ви демонстрирам, значи... Опа. Айде бе. Уден пик. То си е за такова. Айпъл, смисъл за трошене на камък. Apple е за хране, разбира се. Полуглов, това ви е обикновения айтем за всичко, което се прави с него. Acorn, това някой ще пита какво е това. Засаждат си го като... Опа. Само че не мога да цъкна. Аре. Просто си го засаждате, така и то пък ще порасте дървета и глупости. Но... Като саплинг нещо подобно. Също не знам точно какво е, но е като саплинг, сигурно съм. Окей, преба... Не, също не съм се преба. Уден екс взимаме. И набутваме малко. Абе. Това е в шега просто. Ето е така спрей вече. Няма, не искам да е по-дълго 10 минути клип, сега съм снимал за 8 минути и половина, като гледам. Така както казах, играе се в сайт играта. Тя е много малка. Сигурно е максимум 100 килобайта. Та, сега показах ви какво е, какво правят повечето глупости. Луци знаете какво е, Стоун знаете какво е, Кол знаете какво е, това е, Кол е, правят се торчва от него, това всеки го знае. Клод, за сега не знам какво се прави с него, най-вероятно може би броня. Слайм, това е странно. Странно слайм за какво ще работи, и Айкърна си знаете вече, така че... Не питайте какво трябва... Окей, имаме ли вече... Рок... Рок... Рок пик ще ни трябва. Видим всички тайте ми какви са. Значи... Envil... Наковоня... Чест... Workbench... печка... Друга печка някаква бъгната... Латърн... Латърн... Какво беше Латърн, бе? Няма значение. Се сещам в момента какво беше. Вижте, че няма руди и друго много айтеми, така че... пик. Избирате на пик.
Между другото има един Underworld, само да кажа, че има някакво като... Защо ако си промо го намеря, да? Последните няколко секунди от клипа. И по сега момента търса неща, обаче. Ето тук трябва да има някакво такова Underworld. То е, в смисъл, слизате в него и за сега не знам какво се прави точно, ама... Знам, че е много яко. А, между другото това е пак с Random World, както в Minecraft. Опа, кактус, яко. И взех кактус. Та пак като в Minecraft World съвсем нормално, в смисъл съвсем произволно ви го генерира. И... А, къде ми е меча, бе? Това е в шега ли? Няма ли меч? Що му казвате? Та, да, като в Minecraft цял World, в смисъл генерира го съвсем автоматично, съвсем произволно. А, така че е интересно, но винаги на различен World, но доколкото знам, в абсолютно всеки World, който изпълня, трябва да има Underworld, което е де-факто... Абе, има такова заплуване, да видим как се плува въобще. О, яко мод сплува, ето това е заплуване, дами господа. И това е всичко от мен, надявам се играта ви хареса, ще има линк в описанието, но тя не е нищо сериозно, както казах, просто една обикновена игра, но реших да ви я покажа, все пак я правил нашият любим създател на игри Notch, който създаде Minecraft, така че трябва да уважим неговия труд и поне да я пробваме, така иначе. Да, ако може да не пишете лоши коментари относно играта, все пак играта е направена за контест на 2D игри, които да са по-малко от 1 мегабайт, ако не се лъжа. Така че затова е толкова така изглежда, иначе нощ мога да направя, ако иска и някаква мега луда глупост. Така че това е всичко от мен, довиждане, рано ще гледахте клипа и всичко ще бъде в описанието. До виждане, до следващия път.